Скъпите потребители на Житай, тук сме се събрали, за да ви представим един от най-добрите сървъри в цяла България – Телнет. Тук ще се научите да бъдете лоши. Добре дошли! Целта на играта СТФ2 е да се блъскате. Има два отбора, един син и един жълт. По принцип отбора на жълтите е червен, но аз много мисля за играчите на Телнет, затова казвам жълт, понеже може да има хора с увредено зрение. Така, имате коли, инферноси и трябва да отидете до противниковата база и да вземете флагчетата. След това с тези флагчета се връщате във вашата база и целта е да си ги заврете в газа. Е една от най-интересните игри в цял Телнет. Трябва да отидете до червения маркер, където ви чака куфарче с пари. Колкото и не е реалистично да звучи, вие вземате парите и ви се появява нов маркер на картата, който трябва да го следвате. Въпреки това, най-често ви издеват гадни играчи. След като ви убият и ви вземат куфарчето, следват псувни от рода на майка ти ще еба, помак тъп, турчин рязан. Но това е Телнет. Не бива да се притеснявате от нищо. ТПД. Това е бандата на главния човек в Телнет. Геннади. Тази банда има 6 ранга, както всички други. Най-често тази банда се състои от разни гейове и травестити, но в това няма нищо лошо, понеже и в другите няма особена разлика. Единствената разлика е, че тази банда се ръководи от коня. Бандите в Телнет са много разнообразни. Най-великата, разбира се, е моята, Grove Street Families. Има други банди, които се опитват да бъдат достатъчно добри, като зелените или още познати като горските, но те са малки междутурки в очите на членовете на Grove Street Families. Има само една банда, която може да се опре на Grove и това е ТПД. Но за тази банда вече се спомена, така че това е. Никой не може да се опре на горското семейство. Целта ми в Дерби 2 он е да се блъскате като говеда и който оцелее най-дълго на бойното трасе и поле, печели 5 ЕП. Може да посетите нашият сървър на IP-то изписано на екрана ви 777 BG Telnet Sound. Street Race! Това е най-екстремното състезание в сървъра. Там целта ви е да се надбягвате като свине и накрая да репортвате на админите, за които ще ви представим урок по-късно, че някой е хакер и да спечелите. В прекрасния сървър на Телнет важи следната иерархия. На вашите ефтини екрани виждате господарите на Телнет, а под техните боси крака се намират нисшите админи. Цялото племе на Телнет. Дума. Най-интересната игра, в която никой не влиза. В нея целта е да се биете с другите маниачени играчи и да победите. Но за целта трябва да имате най-много убийства в играта. Ако имате най-малко убийства, задължително трябва да бъдете напсуван. Бот, нуб, не ставаш, слаб си, get on my level. Това беше трейлера на нашия прекрасен сървър Телнет. Надяваме се да ви е харесал
И се надяваме също така да си получим 200 лева в касите тъпи животни. Бъба!